Загиналите в пожарите, бушуващи около гръцката столица Атина, вече са над 60. По данни на Reuters, ранените са повече от 150, някои от тях в тежко състояние. Сред ранените и загиналите има и деца. Тела са намерени включително във водите край засегнатите райони. Пострадалата българка е без опасност за живота. Пожарът се е разразил в понеделник в планините над Кинета, малко курортно селище, намиращо се на близо 50 км западно от Атина, на пътя между столицата и Коринт. До вторник сутринта пожари вече са започнали и на други места в близост до столицата, включително край Мати на 29 км източно от Атина. По настоящи данни става въпрос за три големи огнища и множество по-малки. Броят на жертвите се увеличи след като телата на 26 души бяха открити в село Мати край Атина. Мати вече не съществува като селище, коментира очевидец пред гръцката Sky TV. Близо 700 души са били евакуирани от бреговете. Причините за пожарите все още се изясняват, а министър-председателят Алексис Ципрас заяви, че не се изключва човешка намеса. В момента работят повече от 600 мъже и жени от противопожарната служба, подпомагани от повече от 300 противопожарни коли на три големи фронта. Гърция поиска международна помощ. Българският министър-председател Бойко Борисов предложи на гръцкия си колега Ципрас помощ с 50 пожарникари и 2 пожарни автомобила. 60 огнеборци от Кипър, Италия, Германия, Полша и Франция вече помагат на местните. Заради бедствието е затворена магистралата между Атина и Коринт, както и стария път в района. Железопътният транспорт също е спрян. Българска гражданка е пострадала вследствие на пожарите, потвърди Министерство на външните работи. Според информацията на Министерството, тя вече е настанена в болница, има изгаряния, но е без опасност за живота. За сега няма данни за други засегнати или бедстващи българи. От Външно министерство призоваха сънародниците ни, които в момента се намират в Гърция, да следват стриктно указанията на местните власти, включително и забраната за движение на превозни средства в определени пътни участъци, за да не бъде затруднявана работата на властите по потушаване на пожарите.